Здравейте хора и добре дошли в новото ми видео на Brawl Stars, където както виждате в Brawl Pass съм събрал общо 9 неща и ще ги анбоксваме. Само да ви покажа. Между другото хора, вижте колко хроматик, как се казваха? Хроматик кредита имаме. Моля ти, скажи ми, че имаме в Battle Pass, моля те. Окей, имаме 40. Още 40. Окей. Хора, вече ще мога да си взема хроматик. Това е нереално. Кой да избера? Мисля Сърж да взема. Сърж мисля, че е най-добрия, който да взема. Знаеш ли, взимаме Сърж. Хайде, Сърч, вече го имаме. Директно ще играем с него, ще го апгрейднем. Толкова ще апгрейднат. Окей. Селект и ще играем надолу. Дано да имаме късмет със Сърч. Има Амбър и Кроу легендърки някои. Окей. Добре, сега тук виждаме човек. Окей. О, добре. Супер, убихме ги. Опа, е този убит. Супер. Отиваме сега да убиеме и... Опа. Окей. Амбър е убита. Имаме бая Power Up. Тук имаше... Не. Опа, без да искам го цъкнах. Изи. 9 кила. Бая демидж. Добре. О, 250 взехме. В другото видео може вече и да вземем и ето той, как се казваш? Ханк. Ханк можем и в другото видео вече да го сме взели. Ще видим. Ще разберем. Добре. Окей, с добър в отбора си съм. Тук някъде човек? Не. Тук има 2 кутийки, така че ще ги вземем тях. Не знам защо първо тая оцелих. Готово. Окей. Не сме активирали нито един лот за сега. Ела. Убих го.
9 купи. Ранг 2 вече ни е сърч. Така че... А между другото за Ханк има бая. Имаме още... Не видях. Имаме 70, още 70, 140 имаме общо. Ще ги анбоксваме на края на това видео. Така че го гледате до края. Опа, тук има хора. Ще ги убиеме. Убит. О, не, лошо. За малко бях близко до смъртта. Хилни. Отивам да се бия. О, тук има баякоти между другото. Ще ги отворим всички. О! Тая направихме на нищо. Окей. Убихме ги, така да си активирам ултимейта, но ги убихме. Още една победа и правиме мисия. Окей. И какво ще вземем? Пари. С новия герой сме в отбор, окей. О, не. Не, умрях. Дано този да... Не, той е тъп. Не, моля те. О, добре. Добре, убия. Благодаря ти, брат. Благодаря ти, много ти благодаря. Айде, вече съм жив. А няма да се активирам ултимейта, ще изчакам някой да ми дойде. Убит. Барли, и ти, умирай. Не! Защо? Как ще ме убие Барли? Добре, приятел, моля те. Убива ги. Последния ме го остави, моля те. Как ми силна кила ти. 7 кила. Той яде, не аз. И направихме си мисията. Стар дроп. Реар и... Реар. Нищо хубаво не се падна. Окей. Това би го използвал. Хайде, дигнахме това. Battle Pass ниво. Да продължаваме напред към 70-то ниво. Между другото, става 38 дни до новия пас. Да си знаете. И цъкам... Не, между другото исках да игра на нещо друго. Но ако. Още една и ще играем на нещо друго.
Кой го направи това? И аз го мога. Погледни. Добре. Тук виждаме хора. О, не. Хайде един кил за мен. Да. На него даде кил отново. Сега мисля да играя на нещо друго. Като на Siege. Но това не съм играл доста отдавна. Между другото, този геймод го премахнаха за време и пак го върнаха. Окей. Харесвал съм го, така че сега пак ще го видим. Трябва сега да търсим болчета. Добре. Не, ще ли ме уби? Окей. Ние сме вече с 2. Хайде с 3, 4, 5. Окей, имаме робот, той е от 4. Съгласен съм. Не умирай. Пиу. Окей. Би го. Не, умирам. Добре, поне и набихме възможно най-много демидж. Имаме 3. Ако може и повече да съберем. Окей, 4, 5, 6. Моля ви, съберете възможно най-много. Хопа, убит. Моля те, време. Дай ги. Левел 8 този път. Двойно повече от миналия. Не. Не умирай, бот. Ей, победа. За жалост не съм аз стар плеера. А между другото, Макс е с най-много килове и не е стар плеер, не знам защо. Но между другото, каква ни е мисията на това? Окей, за демидж. О, не. За жалост не ми дропна болчета. Добре, имаме повече от тях. Окей, вече имаме робот. Левел 3. Поне имаме робот. Ау, това бая демидж бие между другото. Дай, би. Окей, оцелях. Пиу. Лад, как ме убиха. Окей. Би. О, този робот бая демидж между другото наби. Събирайте, моля ви. Окей, това път ще е по-висок левел. Левел 6. Ще върва плътно зад робота.
О, това бая демидж наби. Победа! Аз съм стар плеер. Окей, бая демидж съм набил. Още малко купи ни остава да вземем тези 480 голд. Добре, отиваме да събираме болчета и гайки. Go, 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 go. Събирай. Окей, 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 окей. Благодаря за хила. Добре, имаме робота левел 3. Съгласен. Не е левел 1. Не умрях. Дай, би. Браво, бе. Бой. Добре, седне по-добре отпреди. Ау. Това шум. Окей. Убихме ги. Как аз съм с най-много килове и не съм аз стар плеер. Сега заради демиджа. Окей, вече имаме плюс 480 коинс. Айде, коинс. Искам само да проверя нещо. Между другото искам да макснем и Шелито, да й отключим ето тая сила. Дабъл барел. Че се потрудя да я отключа. Ми да даваме плей. Да пробваме следващата игра. Първо. Още малко демидж ни остава да набиеме. Може ли да махаме? Не можем. Даваме плей и чакаме да заради. 6 играчи са вече и почваме. Добре, гуд отбор от хроматици. Хроматик отбор. Не та. Окей. Левел 2 робот. Нищо особено. Това ще го пази за... Не. Биго. Ау.
Успяхме да победим. И си направих мисията. Окей. И дойде времето, което всички чакахте, именно анбоксинга. Колко неща са? 9, не са много, но пак ще ги анбокснем. 185 PowerPoint, 640 Gold, плюс 70 точки за Ханк, още 185 PowerPoint, още 185, още 70 точки, 640 Gold и още 70 точки. Тъй колко ми се... 26, аз имам точно 26. Така че... Да го вземам ли? Е въпросът. Знаеш ли 26 са 26 джема? Взимаме го. И... Супер. Вече имаме 14 Епик Бролера и отключихме вече легендарките. Мисля да събирам за Амбър, защото тя е доста интересен герой. Искам някой по-различен. Така че събираме за Амбър. А може всъщност и да направим една игра с Ханк. Ще го апгрейднем малко. Хайде, с него ще сме. А между другото ще събирам за Шелито. Трябва вече да изземаме това. Нека започваме. Айде ще играем на Soul Showdown с Ханк. И между другото, той е много ме кефи, той е скин на Ханк. Това прасе, а не, това е такова, крава. Даваме плей и чакаме да ни заради 10 до 10 плеера. Сега с този герой много не го харесвам, но ще го играя. Малко не е хубав за играене. Мисля, че колкото по-голям балон, толкова повече демидж бие. Окей. След това ще е огромно. Опа. Лош. Не. Окей. Дай да се хилна. Дай да видим това. О, не, без да искам. Yes. Окей, готино ултимейт има. Така ще сме. Ето го там. Този мисля, че може и да бие през стените. О, не. Лошо. На много малко съм, но се бия. Не. Този герой просто не е за мен. Сложен ми е, не мога да го играя. Не. Той герой не е моят тип. Хора, това беше видеото. Надявам се да ви е скефило. Чао и до следващия клип.